Отива с аванс в Осия. Какво ще бъде най-важното за ЦСКА преди този дуел? Най-важното да преминем в този кръг, да отидем в следващия. Това е, мисля, че направихме първата крачка и то е доста сериозна крачка. Но ЦСКА, знаете, във всеки един матч подходя един и същ. Целта е победа и то на всяка цена. Има ли по-голямо спокойствие? Оля? Има ли по-голямо спокойствие с този аванс? ЦСКА спокойствие няма, но футболистите са по-уверени, подобриха своето самочувствие. Така добре позиционирани стоят на терена, участват активно и в двете фази. Аз вече и говоря за трета фаза, подобряваме това приливане в едната и другата зона. Така че с времето естествено да подобряваме. За съжаление контузините си още липсват, но малко по малко ще почнем да разчитаме на тях, защото започнаха тренировки така, доста от тях. И имам уверението, че даже някои преди септември ще бъдат готови. Наштрек ли сте преди този двубой? Винаги сме били наштрек. Да, защото противниците не почиват, не спят. Нормално е. Разузнават нас, ние разузнаваме тях. Защото в футбола изненади колкото искат. Да преминем на темата Любослав Пенев. Той каза, че вие сте лицемер и вашата постъпка е долна и гадна спрямо него. Вижте какво. Нямам намерение да коментирам каквото и да било. Всеки е в правото си да говори каквото иска. Естествено, не съм длъжен да давам обяснение на никога, ама абсолютно на никога. Но ще ви кажа категорично, ще заявя, ще дам яснота около назначаването ми, за да е напълно ясно, за да няма интриги, за да няма простоти и глупости, които да се говорят в публичното пространство с цел да се влияе върху психиката и настроението на отбора. Затова ще ви обясня. Последните две години в Казахстан не съм говорил нито с Дани Ганчев, нито с Гриша Ганчев, освен обичайните SMS-и за Коледа, Нова година, рождения дни, взаимно си изпращахме. След завръщането ми миналата година, декември месец, имах два момента, в които съм говорил и с единия, и с другия. Единият път беше тогава, когато обявиха, че той се оттегля от ЦСКА, аз му позваних и направих всичко това да го убедя да остане. В следващия момент, когато говорих с него и с Дани Ганчев, това беше след матча с 48. Това беше на 25, ако не се лъжа, вечерта. Всичко останало е лъжа, интриги и нямам намерение абсолютно да се занимавам с каквото и да било. Концентриран съм изцяло в следващия матч, който е изключително важен. Друго, знаете много добре, че откак съм треньор, а и като футболист, винаги съм защитавал българския треньор, винаги съм защитавал интересите на българския треньор. Борил съм се да се промени статута на българския треньор. Отнасял съм се с голямо уважение към всеки един треньор. Ще го направя и днес. Не ви ли обижат тези твърдения за вас? Без повече коментари. Каквото имах, казах. В този случай вече е отминала страница за мен. Съжалявам. Само да питам, бързо успяхте да обедините феновете на тази среща. Значи тази касирани група ще бъде наистина. На мен ми предстои още разговори с още фенове, защото искам всички, ама абсолютно всички, както тук в София, така и провинцията, всички фракции трябва да бъдем обединени единни. Защото това е силният ЦСКА. Тогава може да говорим за юмрук, тогава може да говорим за велики постижения, които трябва да направим. Защото ЦСКА трябва да се върне отново там, където е бил, знаете, на върха. А то става само с обединение и единомислие. Заедно с феновете. 12-ти играч ни е най-важният играч. Човека, това са хората, които могат и трябва да помогнат на отбора, а и на клуба. Защото аз обясних вече и казах, че от тук нататък ние почваме да градим един отбор същевременно. И инфраструктурата ще се подобрява, защото клуба е изчистен вече от задължение. Така че трябва да се прояви малко търпение. Обединение сред феновете, обаче има ли обединение сред легендите на фона на тези неща? Аз проблеми с никого не искам да имам. Никого не съм обидил, никого не съм засягал. Проявявам уважение абсолютно към всички. Така че тази тема повече да ни е коментирана. Който иска да помага, да помага. Който иска да ни помага, да стои настрани и да не пречи.